Надявам се още един матч срещу чужденец и в края на годината за титлата на България. Има ли официално предизвикателство или? Все още не. По-скоро аз може би трябва да го отправя, но на тази категория в момента в България най-конкурентно способен мисля, че е Мартин Иванов, едно момче от Търново. Той е доста така сериозен и амбициран. В момента мисля, че статистиката му е 4 или 5-0. Така че той се издига в ранглистите. Надявам се и той до края на годината да направи още един-два мача и накрая да се срещнем и да зарадваме феновете с една зрелищна битка. И още по-добрия вариант, Revolution Boxing Promotions да направят гала, на която ние дълго да е специално посветена на... Точно така. Това за мен е най-добрият вариант и се надявам искрено да се случи. Както казваше един колега, имаме новина. Да, точно. Остават ли амбициите за олимпийския бокс? Не, не. С олимпийския бокс отдавна приключих. Много си категоричен. Абсолютно да. Ами нямам желание да се състезавам с олимпийския бокс. Първото, което е броя на рундовете рунда, мисля, че за мен не е достатъчно. Аз не мога да се разгърна потенциала за тези 9 минути. Крачката в бокса направих, че чрез един мой приятел, с който заедно ходихме на Muay Thai в Бургас. Той ми каза... Виждам аз как на някоя гала вечер просто ще се изкушиш да се посвещиш някакъв друг стил. Аз тогава бях толкова заклен фен. Леката усмивка, като казваш Muay Thai. Заклен фен бях просто на Muay Thai, специално лакти колена, просто тренирах с такова голямо удоволствие. Ако искаш да ти е леко, няма как да постигнеш нещо. Трябва да ти е трудно, трябва да има препятствия, трябва да ги преодоляваш и тогава нещата ще се случат, без значение дали е за тренировки или за някакъв друг аспект от живота. Просто трябва наистина да го поискат и да положат нужните усилия, за да го направят. Това се опитвам и на едно мой приятел да обясня, че колкото и хранителни режими да ти изготвят, който да ти го изготви, явно от Шварценегер да дойде да ти изготви хранителен режим, ако не тренираш, няма да стане. Петър Драганов, здравей! Здрасти! За мен е удоволствие да си тук на гости. За мен също чест и удоволствие. Как си? В какво здраве те намираме? Доколкото виждам ръката, има някакъв проблем? Да, чувствам се супер, с изключение на ръката. Травма още от преди мача. И след мача така се влуши, но взел съм мерки и надявам се до месец да се завърна на ринга. Казваш мача, нека да уточним за тези от нашите зрители, които не са запознати, за какво става въпрос, коя среща визираш? Тази, която беше на Max Fight 55 срещу панамеца Омир Родригес. Сега вече конкретно за сблъска ми се да ти задам няколко въпроса, може би вече много пъти сте питали. За някои от специалистите, дори и за тези, които са навътре в материята, може би остана впечатление, че това е първият съперник, който ти се отпъва, който ти дава отпор. Аз обаче имам различно мнение, понеже имах възможността, привилегията да го коментирам. За мен това беше един боксер, който не спираше да ти руши играта. И то къде с позволени, къде с непозволени средства. Абсолютно. Не спираше да се гмурка, може би на някое стезание по плуване, така ще вземе доста шампион. Точки. И да те блъска с глава. Какво да. Обаче твоето мнение за тази среща? Ами това според мен е от опита. Той има 21 мача. Видя според мен е, че няма как да спечели този мач. В смисъл, според мен очакванията са били съвсем други, като излезе срещу мене. Но мисля, че даже след още първия, втори раунд ми показах, че няма да се дам толкова лесно. И според мен затова почна така да накъсва играта, за да не може да се стигне евентуално до нокаут, който аз целях да намеря, но така и не успях, тъй като просто наистина излезна доста хора в съперника. А ти беше ли го разучил до такава степен, че да си готов за начин, по който той се биеше с теб, по начин, по който той ти се противопоставя?
Ами нямаше как много да го различа, тъй като той в интернет имаше само един матч от преди 9 месеца и то с ужасно качество. И един отказ от друг. Другите му срещи са от преди 3-4 и повече години и няма смисъл горе-долу просто отбихме някаква представа какво представлява, но бяхме готови просто според развитието на матча да се адаптираме към всяка една ситуация. Ако го ранкираш, ако трябва да го поставиш измежду досегашните ти съперници? Определено най-добре. Определено най-добрият съперник до момента, който съм имал, тъй като и останалите са ми били на местно ниво, срещу българи и просто няма място за сравнение. А и той, самата му ранглиста в света говори за това, той беше на 359-то място или 350-то в световната ранглиста в нашата категория от 1900, близо 2000 човека. Така че наистина качествен съперник и затова и се получи в хубав матч. Усещаш ли още преди тази битка, че вече можеш да минеш на ниво международни състезатели? Да, определено. Аз всъщност даже го исках още от по-рано, но нали, не се случваше поради ред причини. Но да, даже всъщност ние говорихме да е 8 рундов матч. Аз исках да е 8 рундов, тъй като аз физически, смисъл, кардиото ми е на много високо ниво и искам да имам матчове с повече рунда, 8-10, дай Боже, един ден и за 12 рунда за титла. Но 6 рунда пак, първи 6 рундов матч, мисля, че се представих на ниво. Как усети самата среща сега, при положение, че казваш за броя рундове, къде беше най-съществената разлика? Ами мисля, че след третия рунд. Аз, както обикновено, както казах, преди да започне интервюто на тебе, разигравам се по-късните рундове. Точно там и кардиото влиза много в сила и просто почвам да пресирам съперниците и там показвам истинските качества. Кажи сега малко, сподели малко подробности за това, че си, както те нарече, един от съдиите там, кардиомашина. Провеждаш ли по-специален тип подготовка, тренировки? Може да видим в социалните мрежи, съвсем спокойно може да се види, да се намерят твои видеа, но друго е, когато самия ти го вербализираш. Не правя нещо по-различно от всеки един боксер, но при мен мисля, че ключовото е, че постоянно бягам. Може би това е основното. Много държа на бягането. Значи аз никога не спирам да бягам. Дори да нямам мачове, да нямам подготовка, аз непрестанно тренирам. Винаги гледам да поддържам някаква форма и много наблягам на бягането. Може би това е основната причина. Сега може би е момента да върнем нещата и назад, лентата да я превъртим. Как започна въобще, защо се ориентира към бокса? Това е нещо, което си споделял и преди, но мисля ще и за нашата аудитория, ако можеш да го уточниш. Аз започнах късно, както може би повечето вече знаят, на 16 годишна възраст. Преди това си бях геймър, пълничък, доста пълничък даже. Но благодарение на бърчет ми, така, защото му се възхищавах доста и исках да вървам по неговите стъпки, се хвана да тренирам гребане, защото той тренираше гребане. Фактически аз исках да правя това, което и той прави, за да бъда като него. Така започнах с гребането, там отслабнах. В Созопол нямаше къде се тренира бокс, тогава имаше кикбокс. Той се записа на кикбокс и аз се записах на кикбокс. После като се преместих в Бургас да уча, там ми се отвори възможност да отида и на бокс. И като отивах на бокс ми хареса в пъти повече от кикбокса и затова си останах с този спорт. Къде видя разликата в двата стила? Фен съм на краката, не мога да не отрека. Особено примерно като гледам някакви бойци като Сашо Петров, Антон Петров, такива срещи зрелищни. Доста се надъхвам и ми се иска и аз да го практикувам този спорт, но бокса за мен си е класика. Бокса ми е на сърце повече от кикбокса. Просто ударите сърце и многото рундове повече ми допада на мене. Кой беше първият ти треньор? Питам те, защото в принцип в Созопол нямало тогава никога, да. Толкова различни варианти да тренираш, кой знае какви спортове. Нали, общо взето хората го приемат, асоциират го с почивка, отиват там да почиват. Абсолютно, да. Има една страхотна зала по борба там. Да, тя е национална спортна база всъщност, национална спортна база Спартак, уникална за ММА, уникална особено, но за съжаление нямаме спорта. Там, който да се практикува в момента, мисля, че много често се опитва да развие бокс, да му потръгне и да има ново поколение от бъдещи боксери от Созопол. Кой може да кажеш? Станко Щерев. Станко Щерев, той е бивш боксер, тренирал в Победа Бургас. Доста класен боксер беше на времето. Надявам се наистина да му се получат нещата и да развие един хубав боксов клуб в Созопол. Кажи сега след това за бокса, как направи крачката и кой там пък ти беше първи тренер? Крачката в бокса направих, че чрез един мой приятел, с който заедно ходихме на Muay Thai в Бургас. Той ми каза...
Виждам аз как на някоя гава вечер просто ще се изкушиш да се пусваш в някакъв друг стил. Аз тогава бях толкова заклен фен. Леката усмивка, като казваш Muay Thai. Заклен фен бях, просто на Muay Thai, специално лакти колена, просто тренирах с такова голямо удоволствие. Но той просто е така ми подхвърли, каза, защо не дойдеш с мен на бокс? Той тренираше бокс, но се отказа, та реши да пробва с Muay Thai. Та заедно отидахме в тази въпросната зала, Самурай в Бургас. Но ми каза, ела да видиш на бокс как е. Нали, може да ти хареса повече. Та отидах и наистина хареса ми повече, не мога да отръка. И така се насочих към бокса и така и останах. Победа Бургас няколко години. След това минах в НСА, като записах да уча. След НСА в Академията на Бой Бояджиев, спортен център Полев. И от края на миналата година, ноември някъде, мисля, или октомври беше, отивах в Академията на Том Петров под ръководството на Крум Петров. И до ден днешен се тренирам с него. Той ти беше и в ъгъла сега на гавата? Да, последните ми три мача съм с него. Къде е разликата между него и предишните треньори? Обикновено става така, че всеки един от вас състезателите успява да си пооткрадне по нещо от всеки от треньорите, с които е работил. Абсолютно. Но точно. Накрая се спира на един. Има конкретна причина за това. Може би с него синергията, съвместната работа е. Точно така. С него мисля, че емоционално, като отстраним спорта, си пасваме най-добре с всичките треньори, с които съм бил до момента. Ние с него буквално сме си просто приятели. Толкова сме близки, че и мисля, че това е основният фактор. Той и за другите срещи беше много съсредоточен, много концентриран с участие на състезатели от неговия клуб, но в момента, в който наближи твоята среща, той просто изключи. Опитах се да му кажа, успеех нещо да му кажа. Да, той просто се фокусирва изцяло, е супер спокойно, обяснява, без да повишава тон, просто много добре се разбира с него, много добре вървиме, надявам се да продължаваме все така. Преди това казваш център Пулев? Да, с Боя Бояджиев. От него също доста съм научил, той даже си е признат за най-добрият тренер в България по бокс. Има си даже и сертификати, мисля, 4 звезди. От него доста също научих, 4 или 5 години бях при него. От Боби Бошков също доста научих на НСА тренера. От Радо, първия ми тренер, Бат Рао и Цветан Попов, Радослав Сусков и Цветан Попов, от тях също. От всеки съм взел по нещо, наистина, от всеки можеш да вземеш по нещо. И съм си изградил мой собствен стил и продължавам да го развивам. Сам предлагаш темата за твоя собствен стил. Това е нещо, което със сигурност те отличава. Понякога дори ми прави впечатление, че дори си затворя очите и само да слушам броя удари, обема от ударите, издишванията, веднага разбирам кой от вас се бие. Йосиф е с много, много строго отличим като издишвания, като двойния ляв и след това десния. При тебе пък е... Ти си толкова разтегнат, може би от кикбокса и от Muay Thai, толкова си разтегнат, че понякога... Аз съм сигурен, че тези рича, който обикновено в UFC, да речем, или в някои от големите вериги го засичат, на тебе няма как да ти го засичат. Защото в един момент ти е един, в следващия момент, когато те подразнят или те атакуват. И искаш да контратакуваш, ти покриваш няколко метра, не се шегува. Абсолютно, да. Това е благодарение на ръста ми. Аз за категорията съм доста висок. И наистина с една малка крачка мога много бързо да скъса дистанцията и да ме не се удари. Ти сам ли си избистри стила с течение на годините? Усещаш ли кое ти върви? Да, смисъл сам да си го изграда, не бих казал, но наистина виждам кое сам ми се получава. Сам ли си подреди пъзела от всичките тези треньори, за които казваш? От всеки съм взел по нещо и съм го направил съвкупност в едно, това което съм в момента, но продължавам да го развивам. Но истината е, че опитвам се да се уча и до ден днешен и ще продължавам да се уча. И гледам много от световно известните боксери и от всеки гледам да кръда по нещо и да се изградам мой собствен стил, като вземам от всеки по нещо. Сега стигаме и до тази тема. Кой от съвременните и кой от бившите боксери? Да речем, винаги, когато си дете, когато си тинейджер и решаваш да започнеш нещо такова, още повече ти си започнал 16 години. При положение, че преди това си бил пълен, при положение, че няма как да не е имало и примери в световен мащаб, които да си привлекли вниманието и да си казал, ето това искам да бъда. Абсолютно, значи от навремето мога да кажа Томи Хърнс. Томи Хърнс просто за мен беше феномен. Защо? С какво? Той е много висок, с дълги крайници и супер агресивен стил напред и много тежък удряч. Те му викаха хитмен. Колко тежко удряща този човек направо. Просто беше много брутален нокаутьор, пък на нашата категория реално. Супер и в края на всяка една среща, дори да не му върви, имаше по един хеймейкър, който за всеки случай, нали, ако не стане, просто затваря очите. Просто беше удоволствие да го гледаш и работеше с много брой удари, сериозна амплитуда. Просто беше за мен феномен.
От сегашните Канело, Биво, има един, скоро имаше матча Найоя, Инуе, мисля, че японец. Той е животно, защото това му е пряко чудовището. Той също е абсолютен феномен. Те са ми, може би, едни от фаворите в сегашния бокс. Интересна тема. Повдигнаха я мои зрители, които са в канала. Питай някой от състезателите, умишлено ли надигат мускулната маса. Това си го говорихме и с Влади Кънчев, и преди това с Пепи Берберов сме си го говорили още с кой. Винаги, нали, с хора, които са с големи ръце. Понякога природните дадености, както е при Пепи Берберов, той има огромни ръце, без да тренира целенасочено бицепс, да речем. Да. Той си говори с теб, застанал е така и ръката му стърчи пред гърдата, което не е реално. Да, да. Но противопоказно ли е това в срещите? Аз съм сигурен, че всеки един от вас може да бъде много по... с по-големи параметри, да, отколкото е в момента, но може би това пречи в срещите. Ами мисля, че това се е индивидуално спрямо всеки човек. Ето за Пепи Берберов. На него не му пречи, той си е качествен боксер, но... Той да му високо... пречи и при него генетиката е такава. Да, но на такова високо ниво е с тази физика. Виждаме и Джошуа също. Кличко също беше с много сериозна физика. Така че мисля, че това се е спрямо индивидуално всеки спортист. При теб така се усещаш добре? Аз се усещам супер, да. Аз колкото и да се опитвам да хапвам и така, не мога да кача определени килограми. Метаболизмът ти е бърз. Метаболизмът ми е страшно бърз и на този етап така се изглеждам, така се стоя и затова и тази категория 70 кг за мен е перфектно. Е, тогава шока от това да си с наднормално тегло геймър и изведнъж, да речем, поглеждаш си снимките година и половина след това и си тотално различен. Как за самия теб като усещане, как беше? Ами, супер удовлетворение, в смисъл, като видях какъв съм бил и какъв съм станал и това направо буквално ми каза, аз никога не трябва да спра да тренирам, аз никога не трябва да се върна на това ниво, което бях. Така че за мен спорта си ме изкара от тази сфера, която бях там, геймърската, за което съм много благодарен, затова продължавам да се тренирам и да изглеждам и да се чувствам добре. Питам те, защото искам да мотивираме всички тези, които са евентуално в тази ситуация, в която ти си бил. И искам да видят как може един човек, който наистина е с много над нормалното тегло, да е на ринга, да впечатлява, да мотивира, да е пример за подражание, да води чист живот, чисто хранене, без различни странични занимания, които да ги... Абсолютно е възможно, стига да го поискат. Защото много хора казват, аз искам да отслабна, ама никой не е готов да ходи да тренира едноразово, дворазово, да ходи да бяга, да се труди, да му е трудно. Всеки иска да го кара по-леко, да му е леко. Ако искаш да ти е леко, няма как да постигнеш нещо. Трябва да ти е трудно, трябва да има препятствия, трябва да ги преодоляваш и тогава нещата ще се случат, без значение дали за тренировки или за някакъв друг аспект от живота. Просто трябва наистина да го поискат и да положат нужните усилия, за да го направят. Между другото, много от тези специалисти, да речем, които се занимават с калистеника, с... нутриционизъм с специфичен начин на живот, здравословен начин на живот. И те всички те призовават към много активност, към много действие, към много... Защото казват, дори да... Нали знаеш, че са изключително модерни тези видеа с как да се храниш, колко калории, пък хората смятат на едни калкулатори. Ти можеш да сметнеш и до най-последния детайл колко калории си приел и какъв ти е разходът и така. Нямаш ли активност, няма как да станат неща? Абсолютно. Е много по-лесно, ако имаш повече активност, тогава можеш да се храниш дори малко. Да, можеш да си позволиш някакво вредно хранене, защото и аз дори не съм перфектен. Аз от време на време си хапвам вредно, но знам, че след това отивам в залата, го изразходвам. Това се опитвам и на много мои приятели да обясня, че колкото и хранителни режими да ти изготвят, който да ти го изготви, явно от Шварценегер да дойде да ти изготви хранителен режим, ако не тренираш, няма да стане. Няма да стане. И не е задължено да е бокс. Аз и преди със Сойка говорих. Всеки трябва да намери нещо, което го влече. Може да е волейбол, може да е баскетбол, хандбал, футбол, плуване, бягане, бокс, кикбокс. Има толкова много спорта. Всеки човек може да опита да намери нещо, което го влече и да го прави. Даже е задължително да намери нещо, което го влече, защото ако запише нещо само защото е модерно, в един момент ще се изчерпа. Няма да е толкова мотивиран да го прави. Няма да има точно нито мотивация, нито стимул, така че просто трябва да опитва. Да опитва, толкова много възможности има, стига да има желание. Между другото е също и с храненето, ако се замислиш. Има определени диети, определени, нали, по колко калории сутрин, макронутриенти, микронутриенти, разбивки правят до последния детайл, химици станаха вече. Но ти ако не си
Това, това са малките детайли, но ти ако не си свършил общото преди това и ако не си направиш така, че този режим да ти е вкусен, да ти е приятен, да ти доставя удоволствие, рано или късно това ще е до време. То трябва, за да ти се превърне в начин на живот, живот трябва да е свързано с неща, които ти обичаш да ядеш. Ако приемаш само неща, които не обичаш да ядеш, рано или късно режима приключва. И даже тогава този йо-йо ефекта може даже да удариш и различен таван. О, да, със сигурност е така. Несъмнено. Има ли нещо, което не разбират за вас общата аудитория от хора? Обиждаш ли се, когато понякога ви приемат просто като хора, които отиват да направят шоу, да се сбият и след това си тръгват? Не осъзнават, че всъщност вие сте с личния си живот, с всичките привички, които и ние, другите останалите имаме. Абсолютно, ние сме най-обикновени хора, просто това, което мене ме дразни, е стереотипа за спортистите, особено за бойните спортове. Тъй като всеки казва, то се боксер, едва ли не веднага го свързва, че е простак, тапак или не, IQ-то му е ниско и някакви такива неща. Това е нещо, което най-много ме дразни, но явно това се е заложено от доста години и до ден днешен продължава да се говори. Аз чувам от странични хора, някой чуе, че някой е боксер, а май го толкова сигурно е бати простака или е някакъв идиот. И просто аз затова съм тук да покажа, че наистина не е така. Ами то зависи от вас, точно това ще ви кажа да промените това впечатление. И много съжалявам, когато някой страничен човек, да не се обиждат сега, някой от менеджерите или агентите, или се опитват да нахъсват част от бойците да бъдат, да влязат в този стереотип, за който ти говориш. Гледай го лошо, обиждай го. Окей, ще го погледнеш лошо и ще го обидиш. Тогава никой няма да се интересува от личната ти история. Никой няма да се интересува, защото този човек си наистина. Падаш под общия знаменател и забравяш за това нещо. Майк Тайсън много хубаво казва, бокса не е за силните, а за мислещите. Бокса е той, който не е слава ръковици, не знае. Буквално наистина, както ти каза, си мисля, че отиваме, просто и се биеме. Той си е супер интелигентен спорт, трябва много мисъл да вкараш, когато се биеш. За отстрани за хората, буквално изглежда като една хамология, фарчане на удари, безмислени, кръв и това е, и пот. А той изобщо не е така. Започваш винаги историята ти от 16-та ти годишнина, а преди това? Какви си били тогава амбициите ти, преди да стигнеш до спорта, преди да се допреш до тая материя? Тогава нали си бях геймъра, тогава си бях пълничък и изобщо нямах някакви цели амбиции. Освен нали, когато гледах братовчетни, гледах на него като на ментор, като на идол и просто исках да бъда като него, това ми беше целта. Просто да бъда като него, готин, желан, възприят от хората добре. Това ми беше основната цел. Но когато се докоснах до бокса, вече тогава ми дойдоха целите и амбициите да бъда някой, да бъда. Понеже няколко пъти вече казваш за братовчети, може ли за тези, които не знаят, да кажеш? Да, ами той на времето аз, когато си бях пълничък, той си беше, как да го нарека, звездата в училище. Той беше супер активен. На всички състезания там, на дълго бягане, спринтове и така нататък, деца на цялото училище, примерно той винаги ставаше първи. На гребането излезеше на състезания, печелеше медали. Пускаш се на кикбокс, също печелеше медали. Изобщо беше си спортна, лично спортна натура и хората много му се възхищаваха. И аз го виждах това отстрани и много исках и аз да съм така. Това ме мотивира и стимулира да стана от компютъра и да бъда като него. Звучи като приказна история, звучи като сякаш, че не е вярно. Изведнъж, връщайки се назад във времето и поглеждайки страхотната вещина вече на майсторство, което си постигнал, някакси е наистина невероятно. Ами то тръгна, както се казва, е така, просто да бъда като него. Но това беше докато нали, не отслабнах вече и станах, записах се на кикбокс и така. И тогава вече ми дойдоха и тия спортните желания за високи постижения. Тогава вече нещата много се промениха, защото тогава, като се записах на бокс, казах, ей, аз искам да бъда шампион. Първо шампион на България, като станах шампион на България, ей, защо да не стана европейски шампион, световен шампион. С течение на времето, тогава говорим за аматьори, с течение на времето си казах, защо да не пробвам професионалния бокс. И така нещата лека по лека се случиха. Остават ли амбициите за олимпийския бокс? Не. С олимпийския бокс отдавна приключих. Много си категоричен. Абсолютно да. Ами нямам желание да се състезавам с олимпийския бокс, първото което е броя на рундовете рунда, мисля, че за мен не е достатъчно. Аз не мога да се разгърна потенциала за тези 9 минути. А и профи бокса за мен е страст, много по-добре. А къде виждаш тогава максимум в професионалния бокс? Надявам се, световен пояс около моя кръст. Това е максимум, това го гоня, това целя.
надявам се с времето да го постигна. Знаеш ли, много хора го казват, защото е клише и звучи добре, само че в твой поглед го виждам, че наистина си го мислил, доста пъти си го мислил. О, да. Аз го сънувам, представям си го. Просто само се надявам да съм здрав. Това е единственото нещо, може би, което може да ме спре, контузия или нещо такова. Ако съм здрав, аз вярвам, че невъзнаграден труд няма. Много се трудя, който ме познава, аз просто съм толкова амбициран, толкова отдаден на този спорт, че трябва да успея. Много хора смятат, че между вас в бокса, в професионалния бокс, има една вътрешна конкуренция. Само че това, което аз виждам по време на галите и на Night of the Titles и на Max Fight, където и да съм те гледал, да съм коментирал, по-скоро е друго. По-скоро съвместно действате. Имаш ли такива навици да тренираш с някои от състезателите, да си помагате по време на подготовката? Някои от нашите ММА състезатели го правят? О, абсолютно. Аз с всеки един състезател, от всеки един боен спорт се опитвам да си помогнем по един или друг начин, чрез спаринг основно. Аз ходя търса даже ето с Антон Петров, правим спаринги с Здравко, с Влади, с който и да е виден боец. Аз съм готов да правим спаринги, за да може да се развиваме и да дигаме нивото. Защото, да бъдем честни, бокса се учи с бокса. Това е колкото и да бягаш, и гири да правиш, и штанги да дигаш. Не правиш ли спаринг, няма как да се развиваш. Колко време ти трябваше да започнеш с спарингите? Това е нещо, за което съм говорил с различни треньори и мнението е различно. Различно беше мнението на Петър Лесов, различно беше мнението на... Какво е твоето мнение? Колко? Или зависи индивидуално от всеки до каква степен на развитие е стигнал, за да се пусне вече на спаринги. Говоря не за 50% спаринг, говоря си за стабилни спаринги. За стабилни спаринги трябва да сте състезатели. Просто няма как да пуснеш два на любители на сериозен спаринг, защото може да стане някоя беля. Трябва просто да е между състезатели. Ако не е между състезатели, няма как да е на 100%. Аз съм от това мнение. А колко често, примерно аз гледам, за мен е 3 пъти в седмицата да правиш спаринг. Абсолютно оптимално и перфектно и достатъчно да се подготвиш за даден двубой. А нужното време като подготовка е между 4 и 6 седмици, зависи колко тренираш преди това, дали си имал дългосрочна почивка преди двубоя ти или пък постоянно тренираш си в някаква форма и ти е нужно съвсем малко да изостриш, за да влезеш върху. При всеки е различно индивидуално. Какво предстои за теб в най-близко бъдеще? Надявам се още един матч срещу чужденец. И в края на годината за титлата на България. Има ли официално предизвикателство или? Все още не. По-скоро аз може би трябва да го отправя. Но на тази категория в момента в България най-конкурентно способен мисля, че е Мартин Иванов, едно момче от Търново. Той е доста така сериозен и амбициран. В момента мисля, че статистиката му е 4 или 5-0. Така че той се издига в ранглистите. Надявам се и той до края на годината да направи още един-два мача и накрая да се срещнем и да зарадваме феновете с една зрелищна битка. Защото съм сигурен, че така ще стане, тъй като той е сериозен боец. И използваме сега възможността да кажем, че ако искат да организират среща с шампионска титла. Да, аз не, много пъти съм го казал и ние с него сме си близки приятели. Аз даже когато и където и да го видя, му казвам, готви се, края на годината трябва да играем за титлата. Мартин беше провел сега спаринг, ако не греша, с Здравко преди срещата му. Да, той помага там, той от Търново помага там на всички момчета. Сериозен боец, отдаден е, режимлия е, тренира доста. Се получи хубав мач между нас определено. Както казваше един колега, имаме новина. Да, точно. Как се работи с Веско Кирилов? Какво промени той? Работите отскоро заедно с него? Да, от съвсем скоро ми условията от него са по-добри. Ето, както виждате, доста сериозен съперник ми намери. Довери ми се, защото аз му казах, че искам по-сериозен съперник. Макар че те бяха по-така скептично настроен, казаха, нали, сега те първо почваме да работим с тебе, дай постепенно да те изградиме, да не бързаме да скачаме на толкова сериозен съперник, толкова висок в ранглистата. Нали, дай някой така по-надолу, постепенно да се случат нещата. Аз им казах, не, искам предизвикателства. Даже аз им казах, че искам 8-1 в матч. Но да, с Веселин доста добре се работи, разбираме, довериме се в крайна сметка и резултатите са на лице. А евентуално за мача с Мартин, колко рунда би искал да бъде? 10. Ето за титла няма как по-малко. Мисля, че има вариант на 8. А има ли вариант да са 12? Не знам как стоят нещата за 12, мисля, че трябва да е за световна титла. Но за титлата на България е 10 рунда. Както беше между Здравко и Вали. Точно така. И още по-добрият вариант Revolution Boxing Promotions да направят гала, на която ние дълго да е специално посветена на... Точно така. Това за мен е най-добрият вариант и се надявам искрено да се случи. Пожелавам ти го да се случи, пожелавам ти и много успехи за бъдеще.
Като за финал би ли искал да благодариш на някой специално? Знам, че има един човек, който те подкрепя вече доста време. Да, всъщност имам някои човека, които безусловно ми помагат, за което съм изключително благодарен. Те са кмета на Созопол Тихомир Янакиев, фирма Стат в лицето на Христо Близнаков и Арнолд Фуд в лицето на Бърко Теглев. Без тях аз наистина нямаше да мога да правя това, което правя в момента. И съм им изключително благодарен, че са с мен в моята професионална кариера. Виждам, че кратичко и бързичко отговаряш. Може би днес интервютата сте шли малко в повече. Ами. Благодаря ти, че ми отдели толкова време. И винаги си добре дошъл, когато иде, по всяко време. Заповядай и за мен ще е удоволствие. Надявам се за бъдеще да има още повече да се виждаме. Желая ти успех. Благодаря ти.